Те ще видя подаръка, не трябва така да излезам. Нищо, ще го видим. Съжалявам, че ще видиш подаръка си, след като преди всъщност да сме ти го подарили, но... Давай. Честит рожден! Някои неща на това място и така. Не ще сходи начин. Маняци. Честит рожден ден! Честит рожден ден! Честит рожден ден, Иван! Честит. Трябва вътре да ви. Как ти дрова? Чакай малко. Честит рожден ден, Иве! Не! Честит рожден ден, Иве! Смехът лекува. Много бързи се за. Честит рожден ден! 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 Някой да ги е Ото да. Аз съм готов, но цяло нищо мисля. Благодаря!